Добър ден, вие сте с обедната емисия новини на военния телевизионен канал. Аз съм Николай Илчев. Ето и акцентите до този час. Започна обучение на резервисти в сухопътните войски. ...23 години от атентатите на 11 септември 2001 година. Какви са действията, които трябва да се предприемат, когато бъде получена разузнавателна информация, че към развърнат команден пункт приближава група въоръжени лица? Действия на такава тематика отработва екипажът на командния пункт от състава на зенитно-ракетния дивизион в Плевен. Тренировката е част от елементите, които зенитно-ракетния дивизион отработва в рамките на европейския курс на транспортната авиация. Когато екипажът на командния пункт получава информация от груповия оперативен център, че към тях се приближава група въоръжени лица, времето за реакция е минимално, а действията трябва да са добре отработени. Земя, земя, изпълни земя! Земя! Изпълни земя! Извършихме тактически действия по отразяване на земен противник. Тук особено важно беше бързината в действията на екипажа, познанията, уменията им да знаят къде да застанат, в кое направление да гледат. При подадения сигнал земя, екипажа излиза от машината, взема указаните от мен преди това места за охрана и отбрана и води наблюдение за този земен противник. Аз също участвах, аз също имам място, което да взема. Шофьорът остава в машината, подава звуковия сигнал и охранява машината. Охраната на командния пункт е от първостепенно значение, тъй като по време на занятия от него се управляват бойните действия на бойните машини на зенитно-ракетния дивизион. Вземаме позиция, поема се охраната, отбраната на позицията, изгражда се свръзката и след това вече извършиме нашите ежедневните действия, които се вършат. При подаване такива извънредни сигнали за земен противник се извършва тая процедура, хората са запознати, знаят къде застанат, кои са отговорните сектори за стрелба. И вземат местата и водят наблюдение. Търсене, откриване, опознаване, съпровождане и имитиране на пуск по въздушна цел са друга част от задачите, които разчетите на зенитно-ракетния комплекс ОСА отработва в рамките на европейския курс на транспортната авиация. Тренировката се провежда на машинодром Тодорово край Плевен и продължава до 19 септември. Отбой! Обучение на резервисти за изпълнение на срочна служба в доброволния резерв започна в 5-то бригадно командване Плевен. Обучението ще продължи до 10 март 2025 година и ще премине в 3 етапа. Начална военна подготовка, специална подготовка и колективна подготовка. Подробности очаквайте в централната емисия новини. Броени дни остават до авиошоуто на българските военновъздушни сили на летището в граф Игнатиево. В събота, 14 септември, авиобазата ще отвори два входа за прекосяване. Централен на летището за прекосяване на пешеходци и коли, единствено с публични посетители, медии и лица с пропуски, и вход единствено за пешеходци, намиращ се в непосредствена близост до ЖП гарата на селото. Поради очаквания натоварен трафик през деня, организаторите на авиошоуто препоръчват посетителите от Пловдив и близките населени места да използват за придвижване междуградските рейсове и ЖП превоз. В тази връзка БДЖ отпуска допълнителни влакове по линията Пловдив, граф Игнатиево и обратно със следното разписание. Тръгващи от централна ЖП гара Пловдив в 7 часа и 45 минути, в 9.05, в 9.45 и 10.50. Отпътуващи от ЖП гара на граф Игнатиево за Пловдив 13.13, 14.47, 16.26 и 17 часа. Информация с цялостното разписание на влаковете може да намерите на сайта на БДЖ. За пътуващите с автомобилен транспорт, стадионът на граф Игнатиево ще бъде обособен като допълнителен паркинг. Регулацията на придвижването и паркирането в района ще се осъществява съвместно с органите на МВР. С оглед мерки за сигурност на събитието няма да бъдат допускани граждани, носещи огнестрелно и хладно оръжие, хора в нетрезво състояние и такива с домашни любимци, плажни чадъри, обемист багаж и дронове. В
Вицепрезидентът на Съединените щати от Демократическата партия Камала Харис накара републиканецът Доналд Тръмп да заеме отбранителна позиция по време на ожесточен дебат за президентския пост. С поток от атаки срещу ограниченията на абортите, годността му да заеме длъжността и безбройните му правни неволи. И двамата кандидати се бореха да обърнат момента в своя полза в силно оспорваната си предизборна надпревара. Като бивш прокурор, 59-годишната Харис изглежда многократно влезе под кожата на бившия президент, което накара видимо ядосания 78-годишен Тръмп да отправи серия от пълни с лъжа реплики. В един момент тя заговори за предизборните митинги на Тръмп, раздразвайки го, като каза, че хората често си тръгват рано поради изтощение и скука. Тръмп, който е фрустриран от размера на тълпите на събиранията на Харис, каза: «Моите митинги, имаме най-големите митинги, най-невероятните митинги в историята на политиката». След това той необосновано заяви, че хатиянските имигранти в Спрингфилд, щата Охайо, ядат домашните любимци на жителите. Кандидатите имаха сблъсъци по въпроси като миграцията, външната политика и здравеопазването, но дебатът не засегна особено конкретни подробности в политиките. Навършват се 23 години от атентатите на 11 септември. Трагедия, която промени Съединените щати и света по начин, който продължава да определя ежедневието ни. Повече от две десетилетия по-късно събитията от този ден остават дълбоко запечатани в съзнанието ни. Утро на терор и героизъм. В 8:46 часа сутринта на 11 септември 2001 година светът, какъвто го познавахме, се промени завинаги. Първият от двата отвлечени самолета се удари в северната кула на Световния търговски център, последван от втори удар в южната кула в 9:03 часа. Малко след това друг отвлечен самолет се заби в Пентагона, а четвъртият, полет 93 на United Airlines, се разби в полето на Пенсилвания, след като пътниците и екипажът се бориха срещу похитителите. До края на деня загинаха близо 3000 души, което превърна случилото се в най-смъртоносната терористична атака в историята на Съединените щати. И тази година се провеждат церемонии в чест на загиналите и проявената храброст. В Нью-Йорк имената на жертвите отново ще бъдат прочетени на мемориала на 11 септември, докато два светлинни лъча блестят в нощното небе на мястото, където се издигаха кулите близнаци. В Пентагона ще бъдат поднесени венци в памет на загиналите при атаката, а в Шанксвил, Пенсилвания, с минута мълчание ще бъдат почетени героите от полет 93. Това беше по-важното до този час. Останете с Времето и спорта.